Аз съм Мартин Карбовски, вие сте в YouTube канала на Карбовски. Абонирайте се за YouTube канала на Карбовски. Ще ви кажа това важно нещо. YouTube канала на Карбовски е вече 120 000 и искаме да го направим 250, за да можем да удряме по масата и да казваме на всички, които нали, се кумят и не идват тук при Карбовски, че имаме достатъчно публика. Много ви моля, абонирайте и баба си, и баща си, и дядо си. Защото има хора, които искат да ни гледат, а не знаят как. Абонирайте се в YouTube. А на хората в Patreon ще кажа, свалям ви шапка, благодаря, вие не издържате. При мен е един, както се казва, млад човек. Онова, което е моя верою, е, ако предишното поколение, социалистическото, журналисти, интелектуалци и умни хора не толерираха много-много така младите, искаха да останат единствени на върха. Аз смятам, че на мене хора като малко по-големи от мене, като Слави Трифонов, Любо Дилов и други, са ми дали шанс да работя това, което обичам и което вие гледате с настървение последните 30 години. Затова пък аз искам да направя същото и за следващите, които идват. Той е само на 28. Сега като прочетох ми стана леко мъчно такова. 28. Какво прави човек на 28? Сега не знам. Свързвам го с НГДЕК. И той дори е бил директор на НГДЕК. Обаче там имал някакви... Заместник. Обаче там имал някакви проблеми и дори сега ще се опитам да ми разкаже за тия проблеми. Преподавател, заместник директор, ръководи археологически стажове, руски, английски, италиански, френски. В момента правят това сложно предаване, според мен е негледаемо, с Тончо Краевски и Андрей Речев, кръг квадрат по 7-8. Мисля, че аз трябваше да ги продуцирам, а не да ходите си губите времето в тази телевизия. Но пък може аз както да призова да подкрепят тебе, така да призова и да ни се абонират. Нашия канал е далеч по-малък, ама пък могат да видят нещо интересно. Не, абонирайте за моя, за него не се абонирайте. Добре. Така, да. Микрофона. Благодаря ти. Сега, ние с него нямаме някакъв особен разговор, освен да ви кажа предварително. Умен млад човек, това търси и това показвам. Може да се каже, че моята кариера е мина така. Показвах ви провала и успеха, двете крайности като амплитуда. Вие, разбира се, запомнихте само провала, защото е по-интересен. Сега обаче тук в YouTube нещата се промениха. Явно толерирате да ви показвам умни хора и то аз се опитвам да ги направя по-млади. За да ви покажа кои ще бъдат тия хора, с които ще живеете на екрана на телевизора в следващите 30 години. Това е Радослав Илиев. Добре, не искам да коментираме дори изборите. Да. Защото не знаем кога ще го пуснем твоя материал. Но все пак кажи какво видя. Какво видя на изборите? Същото. Не, каквото... същото. Кажи го точно такова. Хубаво. Сложно го кажи. Ама трябва да изглеждам политолог. Аз не съм политолог. Но това, което видях е новото разделение. Между хора, то вече е толкова банално, че всеки говори за това, за хора от всякъде и хора от някъде. Или за либерали консерватори, или за локални и глобални. Обаче наистина е това. Очевидно в тази страна има едно нещо, което се изисква. Ние за първи път станахме истински важни за нашия геополитически, също не за първи път. По време на студената война сме, ми се струва, също сме били важни за геополитическия тогава хегемон. Доколкото сме... натовски граници. Сега обаче за първи път ми се струва, че сме важни за новия геополитически хегемон, който е не от тук от вчера, ама като че ли сега се сети за нас. И по тази причина той изисква... разбира се, всичко това е свързано с кризи, инфлации, война, но така е не, че той иска правителство. И това правителство ще се случи дали сега, не знам кога ще се излучи, т.е. независимо дали пролета или есента, то ще се случи между двете крила, които предлага нашето политическо меню. Това са едните, които претендират, че са някакви консервативни, според мен нищо консервативно няма, да, те са местни. Гербаджиите, да. Те са местни феодали, затова са консервативни. Да, те говорят за някаква почва, разбира се, кръстат се. Не е лошо това, че се кръстат и палят свещи, но до там е консервативното. И другите, които имат едно усещане пък, че са граждани на света, в преден аспект са граждани на света. Но така обвинително гледат към всички, които пък не искат много да се откажат от българското гражданство и да станат и те граждани на света. Искат да според мен да ефтанизират в така чисто етимологичен смисъл на думата ефтаназия, блага смърт, тук локалните неща и те да се разтворят в едно общо голямо. Това е много хубаво. Чакай малко, аз някой път искам да повтарям някоя работа. Ме това е много интелектуално. Не е интелектуално толкова, много е. Просто даже. Да. Искаме да ефтанизираме българското, защото... Ама ефтанизиране не буквално. Не блага смърт, разбрахте. Да. Не защото са много лоши хора, защото искат малко е така да го... Вместо да мирише на чест и на ракия, да се обръсне и да мирише на Шанел.
И да има в, как се казва, да не правим реклама, в раничка, да ходи с раница. Прави реклама. А, може. Може. Добре, вместо да ходи с турба била, да ходи с раница и отзад да има мак. Тоест да смени антропологическия вид на българина. Да. И да изглежда един такъв красив. Така ли ще се смени, като... Еми, не, това е формалните външни да белези. Та, какво иска да кажете? За тези две сили, които така или иначе завършиха на първо и второ място, но те можеха да са и обратно, това голямо значение няма. Те са единствените, които може да изглежда много, да се изглеждат много и да се представят антагонистични. В моите очи няма нищо антагонистично в тях. Освен формата, те имат една и съща посока. Слугинска ли? Има се голяма доза на съмнение и аз така мисля. Съмнение, за, да, че са слуги. Да. Абе, ти помниш ли социализма? Не, аз съм роден след това. Абе, питай ме някакви неща. Обаче, да, ми... ти знаеш ли, че беше същото преди? Ми... имаше БЗНС и БКП и те служиха на, на Москва. От 11 годишен имам такъв интерес някакъв сериозен към миналото. Даже то смешно се каже към историята. История? Това е най-нова история. Защо? Просто... да, но от тогава през НГДК и после през всички занимания, аз имам някакво техническо образование, свързано с реставрация, но после пък съм учил и чиста история и сега преподавам история. Имам някакво понятие от това, че не за първи път е това положение на нашия елит. То даже не, то не е слугинско в истински смисъл на думата, че някой ги е накарал. То е самоскопяване. Самоскопени са, ми се струва, нашите хора. Ние с него така срещахме случайно пред храм паметника Невски, Александър Невски, и си говорихме за това как сме между двете фондации. Едната е Америка за България, другата приема условно, че е русофили, тя не е добре организирана. Според мен не е и платена даже, просто си е някаква такава, някакво ехо от миналите епохи, нали? За много горичен кръг хора, да. Но, въпреки това, ние сме между тия две фондации. Това, което си казахме много набързо пред храма. И аз се замислих на това, че това съобщение е гениално. Ние така и не можахме да намерим собствения си образ. Не защото тия две фондации са много активни. Примерно тя русофили колко е активна. Тя е глупава фондация. По-съветски модел. Тя даже повече помага на другия разказ, че има тук някакво руско присъствие. А по-скоро какво се случва? Ние просто в един момент, както преди време бяхме залитнали към Москва, сега сме залитнали. Значи, има една теза много тъжна. Тя не е моя. Мисля, че даже добре ето ще се цитира. Иван Кръстев. Теза за това, че ние сме софт имитация. Знаеш какво прави имитатора? Той непрекъсно търси някой да го... Софт имитация. Това ли каза? Не, просто софт имитация, директна имитация. Ние сме имитатори, епигони. Ние се опитваме да бъдем това, което на език се нарича по-католици от папата. Да. Това е видимо просто от самоназванието, че сме просаци на Балканите, като сме били немски съюзници, през съветското отношение към нас, че курица не птица, България не за граница, до сега. Ние сме такива. И това става безплатно. Безплатно става безплатно. И оставяме впечатление в големия брат, че сме готови на всичко. Има, ние реално сме. Не е точно така. Елита е. А елита е пряка функция на хората. Да, така е. Това е тъжната работа. Да. Ние излъчваме такъв елит. Да. Защо излъчваме елит без гръбнак, без три прешнена? Той не винаги е лош. Това означава, че те са глупави или че са задължително продажни. Не, но нямат... Не знам какво е това. Означава, че ищак, има една дума, ищак, нямат ищак да скочат и да представят, да си представят образ на тази страна. Нямаме ищак да скочиме. Да. Понеже сме страхливи, понеже искаме да имаме бей. Без бей не сме живи, не ни е приятно. Да, така е. Така е. Абе, това е много страшно. Не моля ни да опитаме да убедиме хората, примерно твоето поколение, да започне да убеждава хората, че това не е правилно. Да кажем на хората, не бъдете, не какво? Бъдете, ма какво е, избиращи, хора, които се навеждат на големия брат. Извадете такива хора, които да се опълчат или поне да бъдат, що го е достойно. Тогава знаеш какво казват? Аз познавам такива. Как звучи? Млади приятели, аз самия, нали, от моето поколение хора. Това не става с такова елементарното приемане, че ще навеждам главата. Те не се чувстват, че са навели главата. Не са, те са модерни. Напротив, те са модерни и има усещане, че ти си хитър. Ще наведеш доколкото ти искаш, ще измамиш системата, но ще си запазиш. Няма такъв филм. И Келепирит също. Да, няма такъв филм. Това е в добрия смисъл на думата, може би байганьовско, но на байганьо му се получава в една домодерна и модерна ситуация. В съвременния свят, който е свят, каквото си говорим, това не е конспиративно, пълен контрол, компромисът е наличен или не наличен. При наличен компромис...
Говори ми още сложно. Така, но, ама обяснявай повече. Ми, да. Казано просто, навеждането не може да се контролира. Що? Защото като се навел, се навел. Зависи кого избираме. Не, аз говоря дори в личен план. А личният план е да се транспонира лесно в обществен. Навежданото не може да се контролира. Ми не може да се контролира. Ако имаш мускули, гръб и всички пречи, не може. Добре, а може ли малко човек да бъде предсакан? Малко наведен. Да, малко наведен, малко бременен. То се почва с малко, да. Да. Може, ми, да. Не може, не може. Това е въпрос на вътрешен усет, устой и гръбнак. Не означава гръбнак или, как да кажа, непреклонност, не означава да човек да бъде вирогов. Да. Не означава да бъде глупак. Да. И не означава тук, ето говорейки се за българския контекст, не означава да се описват някакви нереални неща, които могат да се мечтаят или идеологически да се веят като знамена за или България. Или патриотарското на три морета. Да, да, да. Тъпотийства. Става дума за достоинство. Няма такова нещо. Има, и достоинството е заменено с разказа за абе какъв ни е интерес. Разбира се, че трябва да се гледа и интерес. Българският интерес не се спомена в тази ситуация. Онзи ден написах, че демокрацията изключва българския интерес. Именно защото демокрацията е нещо американско, което ни ръководи. И задължително се поставят, виж, в изкуствена опозиция интерес и достоинство. Не винаги човек преследва сляпо интереса без запазено достоинство. Както и обратното, не е нужно да си чупи главата в стената и да казва, аз съм достоен. И не говори за български интерес, ти говори за техния интерес като отделен келепирец. За техния отделен, но и общо за българския. Те като не могат да си представят техния, когато те не могат да си представят техния собствен елитарен интерес, който да бъде координиран с запазено достоинство, те това не могат след това да го прехвърлят и на големия мащаб на българския. Те не могат да си представят. Добре, бе, не може да имаш. Не работят за български интерес, работят за собствения и значи ще успеят, защото големия брат ще позволи те да съберат 3 милиарда в чужди банки. Добре, може и така да се каже, да, но според мен не е толкова просто. Не е толкова просто, че те просто не работят за български интерес. Те не могат да си представят, че може да има български интерес и българско достоинство на една линия. Да. Или си представят, че достоинството е отдаване на важните решения за страната на чуждо място. Да, защото те знаят, че правилното е там, да. Модното е там, а не прогресът винаги е там. Да, няма никакво критично, да го кажем последно, няма и критическо отношение просто. Нашите политици не критикуват големия брат. Да. Да. Те не критикуват собственици мисли. Не критикуват собственици мисли. Мислят себе си за абсолютно прави. Това звучи банално, но пръв поглед, ама просто го виж сега след изборите. Така е. Особено едните, разбира се. Аз имам много приятели сред те среди. Либералите. Да, сред либералите, но те истински вярват. И това не е... То даже как да ги обвиниш? Те вярват в това. В кое? Че са... чистите и абсолютно правите по всички въпроси. Ма така беше с комунизма и комсомола. Да. Те вярваха, че... Те са вярващи. Затова това прилича малко на религия. По парадокс, между другото, понеже е либерално, той отхвърля религията. Да. Защото те вярват. Не става дума за мисля или не мисля, за преценявам или не преценявам, за вярвам или не вярвам. Ти си вярваш или не вярваш. Наричи ми тази религия, как се нарича тя? Кой е нейният пророк? Пазара. Ама сега ще прозвуча много левичарски. Как ще е пазара, като тук пазар не се случва? Е как? Как пазар? В случая пазар на личното, пазара на личното замогване и на личната реализация. Давам пример. Тези имат властта, те са либерали. Наско е министър. Национална фолк-култура отпуска пари за драг-шоу. Така. Те са ги взели тия пари. Да. Те са ги изпили и са ги изяли. Това драг-шоуто знаем колко струва в края на краща. До бъждеките на баба си. Да. Е, нищо не струва едно драг шоу. Извинявам се много, ма намираш стари женски обувки, малко паяти и готово. Не струва 100 хиляди със сигурност. В този смисъл, отново ще кажа, че те, подчинявайки се на новия отвъдокеански бей, те какво правят? Правят неговите проекти, неговия социален инженерик и оттам взимат 100 хиляди лева. Чиста проба, байгански келепирец. Точно това е байганско. Това е байганско. Кой ги е накарал обаче? Кой ги е накарал? Някой накарал ли ги? Не. Липсата на гръбнак. Те виждат, че това е модно там и виждат, че може скара 100 хиляди. И тогава, що и аз ти не го правим, е по-важния въпрос. Е, за това вече е въпрос на морал. Някой морал, ще каже, да? И тук вече ще те завръд в класа на тези, като не си гледат интерес. Да. Но аз твърда, че има граници, има все пак баланс между интерес и достоинство. И може. Човек с достоинство не означава, че не гледа своя интерес. Ти като млад човек не си дефинирал обществен интерес, правиш разлика между обществен интерес и личен, и личен интерес, да, разбира се, то е от драг шоу. Разбира се, ама то личен интерес се прехвърля в обществено, как да кажа, в обществена щета. Защото възпитава. Ако беше само личен интерес за открадване на 100 000 лева... Личният интерес на НПО-тата се пръща в обществена щета.
Радослав Илиев. Запишете си го това, татуирайте си го. Това е много кратко казано как се ръководи обществото. През НПО, да, през моди. Има един голям въпрос. Разбира се, откраднали или опозотворили тия там 100 000 за такива тъпоти. Това може да звучи цинично, обаче в моите очи е по-малкият проблем. Това, че са откраднали едни 100 000. Кой е големия проблем? Щетата, обществената. Това става посока. И го виждаш в клипчетата, които публикуваха пак, не знам кога ще се излъчи това нещо, но така или иначе в тоя Пловдивски мол. С тия работи. И не само. И не само. Не, обществената щета е, че поради драк побутването, идеята за транс и за джендър, в един момент се оказа, че ние имаме един доста несъвършен образ, но той мина и през всички медии, минава и през мене, нали така, защото ние утвърждаваме това, което се гледа. В крайна края ще имаме и любопитство като журналисти. Да. Ние не знаем какво е това, лично аз. Да. Аз го показвам поради проста причина, че това е любопитно нещо. Да. Докато го интервюирам, аз имам усещане, че не съм на прав път. Както каза един от нашите оператори, тук има демон някъде в тази стая. Но ти правиш коментари върху това. Да, правя и в момента правя, което може би не е коректно толкова. Освен това, не ми се струва и интелектуален капацитет дали трябва да коментирам, защото ми се стори леко ограничена тази концепция. Да. Но това се превърна в ролеви модел. Кой го прави? Има ли заговор от щатите не. Към нашето министерство, към телевизиите, към децата? Това е, 3-4 етапа. Е, това е конспиративно. Аз не мисля, че има някой, който... Не мисля. Е, как става толкова добре? Ами... За да може стане добре, то трябва да се организира. Не може просто да редиш тухлия така горе-долу. Първо, нашите се самоорганизират много добре. На английски, знаеш ли дали има дума интелигенция? Или няма. На френски? Няма. Не, това е много... Разузнаване ли? Какво означава? Не, интелигенция е много, някакси ми се струва на мене, локално наше източноевропейско явление. То е социалистическо и постсоциалистическо. Много социалистическо. Има един такъв в определен аспект, между, нали разбираш, че и ти и аз попадаме в тази работа. Много е тъжно това. Продължи си мисъл, тази интелигентна. Въпреки, че това звучи нелепо. Нелепо нали? Е, да. Но дотолкова, доколкото все пак се занимаваш с някакви думи. Въпреки, че аз, разбира се, не мога да се самоопределя така, още по-нелепо, но да се самоизвиня. Не се взирай в себе си интелигентен. Така, не, моля те само да се доискажа. Да. Тая класа хора, тази група хора, те са се... самонели като създатели, като, как да кажа, преводачи на модните тенденции, независимо от къде, от външния свят, навътре. Това е par excellence човек, който излиза от пещерата и носи новия пламък. Само една те разбират кое е модно, например, в MoMA в Нью-Йорк. Това е MoMA, музей, MoMA е музей за съвременно изкуство. Модерн арт, да. Не е лошо, апропо. Велико е как. Така, но там се хващат някакви неща и те криво-ляво, криво-ляво, се прехвърля тук в някаква форма. Аз тук от мама не виждам нито едно парче. Опит, това е опит. Да. Той е епигонски опит, поради тази причина, разбира се, е нелеп и в повече случаи. Той не е само, че някой може да го осъди като грозен или като красив, като добър или като лош, но най-лошо, че в повече случаи е бездарен. Се прехвърлят такива тенденции. Те са културни, те са образователни. Как нещо бездарен, като има резултат? Когато нещо се прави целенасочено, той има резултат и накрая го наричаме бездарно. Знаеш ли защо? Защото никой не го гледа. А, да, никой не го гледа. За TikTok говорим, резултатът е джендър Емили, който всички го гледат. Това се гледа, защото просто няма друго. Ага, това мога няма да приема такова обяснение. Няма друго. Да. Та, интелигентите, които правят чуждите моди, какво? Връщаме те се на това. Нашите тук ги абсорбират и ги предават. И това обаче е много един... За пари ли? Искам да... За пари... Темата ни е интелигенция. Много е важен това. Тая грозна дума. За пари, за престиж... И за служба. И за статут. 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 Даже по-важна статут. Има усещане за желание човек да бъде елит. Той иска да бъде важен. Да бъде интелигент. Да бъде превъзхождащ. Да. Освен това, аристокрация да се самосъздава. Защото нашите избита преди доста време. И по времето на соци имаше една партийна, а сега има каква наречия? Добра, нова, либерална. Модерна, модерна. Веган аристокрация? Не, не се знам веган. Соева аристокрация? Ма, виж, сред тия хора, които са либерали по дух, има много, които се определят като точно обратното, даже като консервативно-религиозни хора. Но те са либерали по дух. Щом прокарват чуждата мода, според мен не са... Според мен има един отказ тук. Тук обаче има риск да се... Те се наричат и прогресисти, не забравяй. Най-важното е това. Тая характеристика е най-важна. Да. Това са хора, които вярват в безконечния прогрес. Mm-hmm. И в нуждата. А защо безконечният прогрес отрича баба им, дядо им, паметника, който ти се кланя? Защото са в миналото, те са устремени само към бъде. Старият тотем трябва да махнат. Да, те са призвани от историята да достигнат бъдещето, светлото бъдеще.
Ма това е соц от всякъде. Това са луди консумоци, толкова луди консумоци. Соца просто кажа, прогресивски. Времето на соца нямаше толкова луди консумоци, които да вярват толкова силно. Ние ги прахме тия неща задължително. Може да имало, може нямаше. Да, не знам. Всичко беше ирония, всичко беше, дай ще го направим, проформа беше. Затова после викаха, едното беше формално, другото не формалите се появиха. Да. Неформално. Неформалните организации. Защото това беше формална организация. Огромно количество хора, но те е формално. Сега ме, и сега има правителството и не правителството. Така ли? Не, ми. Формално и неформално. Да. Не е същото. Та, исках само ти кажа, че сега повече вярват, бе, повече си вярват. Защото че са носители на прогрес. Знаеш ли защо? Защото е пуснат духа на свободата. И има усещане, че щом е свободно, т.е. живеем. Нали, тоталитарното общество още на входната врата ти казва, че имаш член първи. И може да говори за свобода на изразяване, но има, всички знаят, че обществения консенсус е на свобода. Докато сега е пуснат духа на свободата, има усещане за свобода. И между другото, има и реална свобода. Има много реални свободи. Ето, човек може да пътува, да учи, да работи, да се евакуира от тук. Така, това не е малко. Голяма свобода. Това е всъщност най-главната свобода, да. Че може да се евакуираш от тук. Така. Но това усещане за свобода всъщност ги кара да бъдат още по-именно заразени истински вярващи. Защото вярват, че това, що ме е дошло свободно, и те свободно са го поели в гърдите си, поели са го, вдишали са го, облекли са го. Ще се борят за него свободно. Може да е райски газ. Какво се може, може. Прилично такова. Прилично такова. Но виж, тук с риск сега да стане малко учебникарски. Това е ефекта на просвещението. Това е отказа на човека от Бога, въобще от същността на човека. Има много прословото изречение. От миналото, от рода си. Това да, е ефектът да, на просвещението. Да, да. Просвещението минава ли през бутане на катедрали? Не минава. Даже това не е ефектът на просвещението. Това е ефектът на постпросвещението. Да направя на постпросвещението, което, защото просвещението има борба на сваляне на печата върху човека, че той е грешен. Християнството и средството, на което минава през една такава призма. Освобождава човек и му казва, от църквата, реално, ти си така. Добър, да. Ти не си лош човек. Да. Ти си добър човек, ти си един Робинзон Крузо, ти си един, какъвто го описва и Даниел Дефо и Джонатан Суифт. Ти си добър човек, но си попаднал в лоша среда. Хайде сега да построим едно добро общество, в което няма да те развалят живота на улицата, живота на пазара, а ти ще си останеш от раждането до смъртта добър. Надявам се, че му следите мисълта. Много е важно това. И? И по тази причина излизат тези всичките прогресистски идеологии. Ама... социализъм, фашизъм, либерализъм. Ама това са чудесни идеологии. Ама джендаризъм защо излезе? Ама защото то едното върви с либералното. Защото това, което ти наричаш джендаризъм... Слушай, да. Социализма и фашизма... Да се прави секс с бебета, не е либерално. Те крушираха. Какво значи либерализъм? Означава свобода. Да. Освобождаване. Освобождаването на първично ниво е какво? Освобождаване от догмите. От всяка цензура. След това освобождаване от държавата. Ага. След това освобождаване от семейството. Уху. След това освобождаване от пола. След това освобождаване от морала. Така. И накрая... освобождаване от човека. Или от Бога. От Бога отдавна е освободен, отдавна. Още 19 века. От самия човек. От човек. И той е транс. Да, човек. Освобождаване от човешката същност. Ама транс предполага посока. Къде стига това транс? Не, транс означава преходно такова. Именно. Междинно. Еми да, после къде отива? Не се знае, в бъдещето. В небитието, в нищото. Транс предполага ли транс посока, защото си харесвам въпрос? Според мен е незадължително. Просто е някаква междинна станция. Представи си го като в междинни войни. Малка гара. Небитие, буквално небитие, в нищо може да се попадне. Нихилизъм. Ами погледни резултата. Тая работа с разпадането на човека до какво води? Води до някаква нова идеология или води до нихилизъм? Води до нихилизъм. Нихилизъм буквално означава нищо. Това не е място. Тогава има огромна разлика между комунизма. Комунизма водеше до... води до... до обратното на нихилизъм. Да, води до утопия. Да, обаче и... Дават ли си сметка либералите, че тяхната идеология не води до светло бъдеще, защото ето той ви го обясни поетапно, като люспа след люспа, когато води човек, до нихилизъм. Когато човек, вярва в нещо, не може да го погледне отстрани, поради просто причина, че ако го погледне, той вече не вярва в него. Те са вътре в него. Ти писаш като религия. Това просто е една... Ма религия е. Това е апендикс на историята, човек. Това е апендикс на вярванията. Ма как да не е религия? Това е, както комунизма беше апендикс. Просто бе задънен на улице. Да, това е последното от трите класически просвещенски, със сигурност идеологии, но тя вече се... да се изразя на... тя се апгрейдна, обнови се. Това не е класически либерализъм. Това е неолиберално. И неолибералното си прилича на религия. Със всичките му... Виж то къде пипа. То пипа не само в някакви такива политически цели. Да направим либерално общество, както комунистите ще правят комунистически рай, нали? Да. Съветски съюз.
то пипа в дълбина, в човек, в семейството, в образованието, в думите. В думите пипа. Да. Променяте думите. Да. Еми, в началото без словото. Променяте думите. Наистина, да, те пипат, да, точно там в канавата на живота. Точно така. И има забрани думи. Не само има език. Нали? Тук ще се каже, разбира се, че в съветската преса и в нацистската идеология и в фашизма има определен тип. Имаше нов говор. Има стилистика. Да. Така имаш. Но тук има нови думи. Да. Не просто ново съчетание. Това ме възмущава. Да. Консерваторите скоро на последните 20 години са измислили нова дума. Да. Няма ли братите измислят всеки. Ема как консерватор ще измисли, като консерватор е точно за да запазва, той не знае консерватор. Да, той няма да измисли. Да. И все пак има нови явления има. Да. И е хубаво и консерватори да имат думи за тях. Самото измисли на думи от неолиберали. Консерваторът се опитва да опази думите от тяхното изчезване. От тяхното всъщност не е изчезване. От тяхното унищожаване. Унищожаване. Да. Не, консерватора наистина ти си прав, че той няма да измисли нов говор, но поне би трябвало да нарече нов говор и антропология. Другият въпрос, че аз съм много скептичен около това какво се нарича консерватор. Има и хора, които също се наричат консерватори. Знаеме какво се нарича. Дай пак да ровиш така, да. И ти ще чупиш думата и семиотиката ще чупиш, ако продължаваш, да, така. Има консерватор, има либерал. Не, етимологично, а персонално. Кой се самоназовава консерватор, кой се назовава самолиберал? Много ми харесва това, което казваш. Това да се самоназовеш консерватор, мисля, че е най-либералното. И стигаме до нихилизъм. Не ни води това. Нихилизма не е светло бъдеще. Може ли нихилизма? Е... Също може, защото те казват да освободим земята от себе си. Точно, да не раждаме така деца. Те това... Има една дълбока некрофилия в това, накрая. Дълбока некрофилия. Дълбока... Това е чиста девиация, фройдистка, сексуална. Некрофилия отсекна. И ще го докажа. Има идея, има саже такива фирми, които предлагат, това е много зловещо, компостиране на хора. Да. Нали? И това е прогресивно. То е екологично и най-вече етично обосновано. Означава, всяка нова етика има своя апологет. Кой е апологета на тая нова етика? Ти си прав, стигаме до етичното. Това е правилно, това е възпитано, това е както трябва, това е новата етика. Кой е апологет на това? Еми, прогресистите. Няма, дай ми човек, дай ми Маркс. Маркс на тия хора, кой е? Имаш предвид като жив човек, идеолог? Да, искам вода. Аз мисля, затова то не е толкова стабилно, защото то няма пророк. А откъде се самопоражда тогава? Не дей така. Някой го измисля това някъде. Затова ли ходят с фанелки на Сорос? Може да предполагаме. Дори не се притеснявай да кажеш някой глупост. Не се притеснявам. Аз мисля, че той канализира този импулс. И го създава там, където го няма. Но той има една концепция за отворено общество. Това е част от либералната библия, защото става дума отново за отваряне. За в случая обаче на малко по-ранета, преди да се отвори човека по-му и всъщност там, да се отворят обществата. То е част от това, но не мисля, че има някакъв такъв голям император. Има някой, който мрежа. Не техен философ е. Това са мрежа от хора. Това са мрежа от хора, които се поддържат и един друг се убеждава, че има някой по-важен, пред когото трябва да... Тогава това е финал на Римската империя. Саморазпад. Без варвари даже. Има една група мислители, още преди 100 години, начало с хора, така, като Шпенглер, които твърдят, че това е началото на края. Да. Той би го описал по същия начин. Началото на кой край? Европейски. На нашата цивилизация. Европейската. Защото нашата цивилизация е европейска. Европейската цивилизация, тя даже е средиземноморска. Средиземноморска. Точно, тя е римска. Днес гледах едно меме, в което сравняват Римска империя с китайската си там империята. Това е всичко, което е възникнало между Шотландия и Иран и от Урал до Марокко. Хората се ориентират, тия, които могат да мислят. Но по-скоро това съвпада с идеята, че европейската цивилизация залязва, а се заражда новата поднебесна. Това е така. Тя не се заражда, тя си стои от 5000 години. Да, ама беше много слаба план. 20 век не беше точно. Да, не, но стои 5000 години. Нищо. Но дори след Пуи, там също се получаваха нещата, нищо, че гонаха върбчета хунвейбините. Сега обаче, след Пуи, това е първият император, се казва сега, първият нов император се казва Си, след Дън Сяопини и Мао. И виж какво се получава. Ние западаме, те растат ли? Така, да. А те растат, защото нямат прогресисти. Това е един разказ. И обаче тук един голям въпрос. Много стана модерен. Това е един разказ, но има и друг разказ. Нали? Не, дей да се подиграваш с това. Да. Слушай. Добре, защото сега пак ще говоря за това какво те ще... Да, един разказ, разбира. И Миху, ама те какво ще представят пред света като визия за бъдеще? Си и поднебесната, днешната. Да. Аз ще ти кажа. Кажи. Неква особен тип нормалност и много бачкане. Защото тази поднебесна в момента се... Ме, страх от тяхната нормалност. Да ти кажа честно, директно аз... Всяка нормалност е, особено чуждата, извъртена, предполага се. Но те предполага някаква работа. Вижте, те постигат мирни резултати между Саудитска Арабия и,
и Иран, бе, човек. Да, да, ма ти вижда ли си взаимодействие между китайци и местно население на равни нога някъде? Ти сега ще кажа, че тия са пак такива расисти, шовинисти, фашисти. Казваш ли го? Ако кажем се тук, нали има един такъв, че вече поне се обяви, че в България няма нищо, никога не е имало никакви фашистски кълнове, да. Никога не е имало фашистски практики. Сега ако кажем, че тях има нещо фашистко, ще кажете, тия пак говорят за фашизъм. Не, но със сигурност, че има... Аз не забелязвам при китайците тоя расизъм и това е тоя шовинизъм. Забелязвам го чудесно при американците. Тук американец ми казва в това студио. Те се имат за нещо повече от останалите нации, от останалите народи. Е, защото са най-силната държава в света в момента. Няма значение. Те пак са отплати кръв. Не, че да. Това го мислеше Хитлер и затова нападна Съветския съюз и тъпите унтерменши го съсипаха. Да. Това е истината. Еми, китайците самите те са му назвали се под небесна империя. И ние имаме нашите три морета. Нашите три морета са смятам, че... мили и смешни и те само на тениска в Приморско. Така че те не са опасни. А кое е опасното в Китай? Въпреки, че и за това се получават. Вижте до къде стигаме. Аз го навежа на мисълта, че в един момент разпада се Европа, тук сме съгласни и повечето сигурно са съгласни. Разпадаме се. Ама това не го казваме, не трябва да го казваме с радост. Това е ужас, тъжно. Не. Чакай, много хора го казват с философското усещане, че следва нещо друго. И аз опитвам се да те питам кое е другото. Ти ми кажеш още по-страшно идва. Аз не знам какво е другото. От китайския социализъм мене не ме е страх. Мен не ми е много радостна тази работа. Добре, дай ми друга алтернатива. Не знам, алтернативата със сигурност е според мен някакъв тип... Ако трябваше да се борим, ако да. Сме рицари на нещо, да. За кое щяхме се борим? За поднебесните техния социализъм или за американците и техния разпад? То друго няма. Или има, може би, и руснаците, които са ГСМ на планетата. Що бе, има Иран. Може да стараме... Аятоласите. В гръко-персийските войни траките са били на страната на персите. Шегувам се. Да. Тоест не се шегувам, но... Шегувам се, има толкова сложно се шегувам, да. Че още... Да вземе персийска позиция, представяш си. Не, виж, ако ние обичаме това, ако ние обичаме нашата почва, ако имаме усещане, че сме някакви хора тук, така? А не никакви, така? Че имаме усет за минало. И бъдеще. И за бъдеще. Така? Трябва първо си кажем какво сме. Какво сме? Да. Какво сме? Откъде произлизаме? Откъде? Че има някакви неща, които са непипаеми в нас. Така. Що имаш неща, които са непипаеми? Нито американци, нито китайци могат да пипнат. Така. Точно така. Продължавам. А са неща, които са наистина наши. Български, европейски, да. Християнски. Да. Душевни, ако щеш. И трябва да определим кои са тия наши неща. Непипаемите. Непипаемите. Около които просто подход, преминаване, пипане... Отричане не може да има. Няма, не може. Да. Как се нарича това, когато ти се самоограничаваш около някакви неща? Да не ги правиш, можеш да правиш всичко. Нарича се аскеза. Нарича се да си самозабраниш неща. Изисква се според мен, ако човек има желание и ако нашето общество, цивилизация има виталност... Не е свързано с аскеза, но как иде? Не. Аскеза се нарича това човек, ако иска, нали ти питаш как ще се бориш? Да. Ако иска да се борят. То това минава със сигурност през определене на някакви граници, някакви модерно да се говори за червени линии. Така. Трябва да се определят културните, цивилизационните червени линии. Наши, да. Ние сме като македонците и те нямат идентичност и ние нямаме достатъчно формена. Ние разпадаме тази идентичност. И то най-лошото е, че то става... Ние разпадаме тази идентичност. И за тия хора говорим. Наричаме ги прогресисти и либерали. Стигаме до това. И всъщност виж кои са силните. Те, които имат силна идентичност. Може да харесваме, може да не харесваме, може да се смееме или, да приветстваме американското високомерие. Но то има твърда идентичност. Китайското също. Да. И руското, между другото. Руското също. За Иран също мога да говорим. Нали, и локални, разбира се, тук. За Индия не съм много запознат. Ма ти всъщност харесваш точно тези, които устояха на американския разпад. Тянанмън беше преди доста време, те не успяха. В Иран не успяха след това си те. Къде още? В Русия не успяха. Ние харесваме идентичност. Русия, как там, да не където успяха? Тя да се е запазила въпреки как успяха по времето на Елцин Дано. И преди това. Кое е най-силното оръжие в крайна студената война? Самата идея за американска мечта. Те заразиха с това главите на съветския елит. Да, и моите, и твоите сигурно предполага са главите на съветския елит. Те повярваха, че могат да си купат вила в Ница и да бъдат едни от тях. Но това, което той казва, не знам дали го пропускате. Силни са тези, които имат идентичност. Тези, които се саморазграждат, защото имат... Които имат... Аз ще ги нарека прогресистите предатели. Условно, за да ми върви мисълта. Тези, които имат предатели в племето си и които се саморазграждат през тези предатели, независимо дали са американска или китайска мечта, тези, не отстоявайки, те губят идентичност, изчезват, залиняват и увехват. Да. Нали така? Да.
А силни са тези, които се изправят срещу императора, срещу империята в момента. Които отново пак сте имали до тая много банална думичка достоинство, които имат усет просто за устой вътрешен. Това е. То е толкова просто според мен. Вътрешни устой. Да, вътрешни устой. Дай да ги се задем, от какво да ги направим? Можем ли от религия да ги направим, от история да ги направим? Със сигурност. Знаеш ли какво? Трябваше да говорим за училището, за това. Да, трябваше. Училище. Училището създава достоинство. Така е, така е. Аз, еми, виж, аз имам една, тя на пръв поглед видима за всички, обаче любима тема, свързана с думата образование. Е? Ми, на всички, айде сега ще се направя малко, нали, в НГДК, всички като извършат НГДК, не, цитират нещо на латински. Така, аз няма да цитирам нищо, на нищо няма да цитирам на латински, не, обаче... Как е НГДК без латински? Ноги ще ни се разсърди. Аз няма да цитирам, той като дойде ще цитира. Виж, като се замислиш на всички западни езици, думата образование идва от един латински глагол, независимо дали ще е education, education, идва от duco, водя, ex duco. Това буквално означава, аз те хващам и те извеждам от позицията най-общо на незнание или на глупост, на тъпотия и те провеждам през... Извеждате от животинското състояние. Да, и те провеждам друго. А на всички славянски езици, започвайки, разбира се, от праславянски, старобългарски и до съвременните езици, в които се говори това, от Любляна до Владивосток и от Варшава до Малко Търно, образование идва от образ. Тоест, има една дълбоко хуманна идея, че образованието трябва да създаде в главата на човека, на съществото пред теб, образи. Не да го извеждаш императивно от някъде друге. Да му създадеш образи. Много сме се объркани. Така. Повече ми харесва тази латинската. Това ти се струва много либерално. Не, да, много либерално с образи. Не, бе, много е хуманно, прекрасно е. Да, затова повечето са. И образованието. Нищи. Това е. И има едно училище прекрасно, което аз се обичам и съм завършил и работих доскоро там. Стана вече невъзможно да се работи. Що? Ами защото това е. Кажи ми какво стана това? Не е клюка, не е такова. Кажи ми какво стана с тебе там. Ами, стана до там, че трябваше да най-вероятно няколко седмици по-късно, ако не бях се евакуирал, аз не напуснах, се евакуирах, да обяснявам, че нямам сестра. Стана това, виж. Кой ти изгони, бе? Либералите ли ти изгониха? Не, не, по-сложно е. Аз мога ти кажа, кой ми изгони, примерно, от СЕМ, от държавна работа, от нещо, което, примерно, е позиция, която не е толкова маргинална като моментната ми. Виж, в това училище, то е едно страната. Да, велико. Велико училище. Да. Защото създава отношение към човека, към езика, към мисленето, към миналото и създава в истинския смисъл думата хуманитари. Така. Но то е примесено и с голяма доза суета. Не е добре. Не е добре, защото суетата ражда след това никой не е застрахован от нас. И разбира се, всеки от нас има това. Несъмнено. Въпросът е, че суетата ражда желание от непрекъсно себе утвърждаване, почитане и чисто и просто властване. Също обясна директно. Това, за което аз просто станах невъзможен там да преподавам, е това, че аз работя. Преподавах история на културата, антична култура, културно наследство. Е? И, например, защото много дълго ни четам да се говори. Конкурент пример. Преподавам културно наследство и водя деца в музей. Така, водиш казва... деца в музей. Да. И ти се казва? Примерно, не знам, на 16-17 годишни, колко хора след училище може лесно човек да ги накара отидат някъде. В Бояна имаше една открена изложба. Отидохме там над 120 души. И след ще ми беше казано, бе, защо ги водиш? Защо... Защото екс дуко. Не беше ли така на водиш? Не. Аз ги вода и всъщност това провокира какво? Провокира въпроси, абе защо тая година на мен са ми взети часове? Аз знам, що са ми взети часове. За да нямам така... Защо ги водиш? Какъв контекст има? Защо ги водиш? Аз, за подозряването, че аз с тия деца се занимавам и ги настроям така, че те да харесват мен, но да не харесват властта. Глупости, вътрешно ведомствени глупости. А как ще се вътрешно... Да не харесват властта? Да. Коя власт? Училище. Каква беше изложбата всъщност? Това сигурно е също. Откриване на изложба за археологическите разкопки през миналата 22 година. Виж. Надявах се сблъсъкът и там да е по-голям. Слушай. Той е голям, защото е свързан с това, че моя сблъсък и отвъд това е свързан с отстъпването от най-ценното в това училище. Учебната програма. Учебните програми в училището поетапно, първо се подменя. Не е било, защо ги водиш на българска изложба, защо ги водиш на историческа българска изложба, било защо ги водиш, защо? Ами не е дълбоко. Колкото ги водиш? Защото така се привижда, че се руши един авторитет, а се създава друг. Ама те ме може да се струва елементарно. Това, обаче... Всяка школа е така, има един авторитет и каквото трябва да го пази. Нямаш право. Нямаш право, ти се казва, да правиш нищо. Защо? Защото се. На по-дълбино ниво, реално, тук, разбира се, си обвиняван, че всъщност в това има някакъв скрит интерес. Има ли умерта там на НПО-тата там?
партия на умерта има ли? Не, не пота няма. Аз мяло, има. Че велика, като друго велико училище, Невската гимназия, влезе партия като ДПС. Няма да повярваш. Не знам за това. Но това са слуховете. Тук не знам дали има директни партийни. Има и, разбира се, и партийни там вътре кандидати и хора, но не, това е голямата беда. Голямата беда е, че това е голямо съмнение за посредственост вътре. Хора, които просто не могат. Се излива в две неща. В подмяна, разбира се, на преподаватели. Това да. Не означава, че колегите, които сега преподават там... Не, напротив, да. Сред тях има прекрасни хора. И другото. Но от друга страна са поток за 2 години 20 души е много. Подмяната е едното, другото е? Другото е отстъпът от програми. Отстъп от програми. Да. Всъщност, моят проблем, защото тук сега става дума наистина, ти го казвам, мога да звучи вътрешно ведомствено, но за да не говоря за личните си вътре те губи, които, разбира се, аз ще си търся неща, правата сам. Там ще ги усъда за клевета. Аз, знаеш какво виждам? Но, аз? Виждам нещо... добър учител, млад човек, който изгони. Това виждам аз. Въпросът е защо? Да, коя е омертата, която те изгони? Там възникна един принципен въпрос, който след това се облече в други. А това е отказа от ниво, да се поддържа ниво в това училище и да се удържат най-ценните неща. А именно, примерно, учебната програма. Ще дам пример. Има един велик учител, всеки, който е минал през това училище, го познава, Огнян Радев, той почина преди 8 години. Той има един курс по антична култура. Добър, лош. Този курс тази година не се преподава. Защо? Аз питах защо. Може да не го вода, аз взеха ми го на мен. Да го е някой друг. Може да, ти или? Да. Не, казаха ми, посредствен пияница. Посредствен пияница, то е неудобно даже да се говори. За това велик учител си да, така? Да, да. Това са ученици негови, да. Които сега отговарят за това да бъдат. Сега разбирам проблема. Искам аз да го обясня, защото това тебе ти е лично и те заболя нещо и не мога да го обясниш. Аз го видях това в отстраняването на Григор Димитров Грегори от Немската гимназия. Въпросът е защо много се прави това? Трябва да пенсионираме, ти си малко комунист, ти си малко от... Той не е пиянец Григор Димитров, па е някакъв аскет, да. Нали? Но той пък се оказа неудобен, защото бил партиен секретар преди 30 години, примерно, да. Разбираш? Да. И оттам географията вече не е география по онен начин, по който минава през нас. А защо се прави това според тебе? Ами защото... Защото се сваля... Защото... Заради две неща. Заради това, че уравновиловките и партийните бокуци влизат в образованието и заради вътрешноведомствени... При България има омерта на лелите. Омерта на лелите има. Най-накрая го казвам. На лелите има една омерта. Какво е омерта на лелите? Ами това са... Нашето училище е училище към Министерство на културата. Ние сме много странно нещо, стоиме като на три крако столче. Министерство на културата е принципал, обаче по учебните програми са през МОН, а едновременно сме и класически лицей към Софийския университет. Така. Сложна работа. Това абсолютно не зависи от министър на култура, образование. Убиват ли НГДЕК? Много просто. Според мен НГДЕК, да. Има голям риск просто да изчезне. Разбира се, извън тези пет букви винаги ще стоят като черупка. Така, да. Но ми кажи НГДЕК, без човек да знае дори и да е потънал тук в някаква романтика или както кажеш ти прекалена моя емоционалност, това е гимназия за древни езици и култури, нали? Да. И когато ти смъкнеш древните езици наполовина, как точно става ДЕК? Нали, защото древни езици и култури. Да. Когато ти се откажеш от програми, и разбира се, тук срамжливо, аз това беше един от моите принципни въпроси. Когато се откажеш от патриотичното преподаване в Невската гимназия, стигаме до същото. Да, когато ти се откажеш от учебни програми, ето имаше конкретен казус. Учебни програми, които има някаква образователна реформа. Добавям, когато ни обясняваш на децата какво е Македония географски и исторически, това е същото. Така, има образователни програми, които са създадени от най-умните хора в тази страна преди 40-ти на години. Така. Като, например, Георги Бакалов, Богдан Богданов, междуто повечето от тях също вече покойници. И тия програми могат да се променят, могат да се, как да кажа, усъвременяват. Но когато тия програми не бъдат защитени, и разбира се, няколко такива други принципни изблъсъка. Това бяха моите принципни изблъсъци. Например, давам конкретика. Програмите трябва да се променят, защо има някаква реформа в Закона за образование. Само че тогава имаше заместник министър на образованието, който беше от НГДЕК. И имаше и министър на културата, който беше добронамерен към това. Да, целият закон не може да се промени, но може да се борим да спасим образователния план, защото утре ще има други ученици, утре ще има други учители, утре ще има други хора в това училище. Но учебните програми ще останат. Те ще продължават да бъдат тая машина, която ще произвежда тия хора. Така, ние не се преборихме за тия програми. Не се преборихме за други принципни неща, които са свързани с оцеляването на... Тук не става дума за някакъв лелеян такъв престиж или както се подиграват високите високопарните. Да. Оцеляването на същината на това училище.
И се казва, и сега тук, разбира се, веднага ще засекат и ще кажат, ама как, ние сме направили нови програми, имаме хуманитарен профил, езиков профил. Това са вторични неща, неща, които се опитват да заменят. Защото ако човек си избере ето един езиков профил, той пък в тия 5 години, когато е в Класическата гимназия, няма да учи нищо от разширената история, разширената култура. Тоест, това е едно абсолютно абдикиране от опазване на най-ценното в училището. Учебната програма. И още няколко такива принципни изблъсъка просто доведоха до това, че започна да се търси на къс пас. Например, проверки в часовете, сега, обвинения в фалшиви неща. Ясно. Апропо, аз си тръгнах само да кажа финално нещо, за да не занимаваме всички с моите работи. Извинявай. Вътрешна ведомствената битка не интересува зрителите. Това знам, ме страх, знам. Да. Знам. Финално само да кажа. Да. защото клеветът много. Да. Аз нямам нито едно професионално нарушение. Нито формално, нито неформално. Но разбира се, клевети и помия се лее. Ще се лее, аз ще си намеря там начина да се справя с тях. Но аз имам само едно нещо и го казвам с Бог. Аз обичам това училище и аз скоро няма да... Нямам нито никакъв интерес или амбиция, да, а и реалистичност да се връщам там, под каквато да била форма. Така, е. Но заради този именно идеал и вяра в това, че виж, за страната аз нямам много оптимистични надежди, но вярвам в училището и в децата, да, и в смисъла на това да се преподава. Това е най-хубавото нещо от всичките неща, които ми ги халтури, през които някога съм минал. Вярвам, че това училище, ако има шанс, ако има витални сили, това минава през промяна вътре в него. Просто трябва да се разкарат тия хора. Кои са тия хора, бе? Е, тия, които са на начало. Няма да говоря сега с имена, защото който иска, може да си ги види. Искам да ви обясня какво каза той, защо го поканих. Това е Радослав Илиев. Млад учител, който го боли за българското образование. Точно този човек е изгонен. Не му се дава възможност да работи. Това е неговата лична история, която не е централен пирон в този подкаст. Онова, което той спомена, е Александър Фол. Онова, което той не спомена, е Людмила Живкова. Онова, което той не спомена, че традициите на тези училища... Аз нямам проблем да спомена и Людмила Живкова и Георги Тончев. Онова, което пък аз не искам да пропуснем, не е заслугата на Людмила Живкова, а заслугата на социализма да се създаде образователна система, крива, лоша, грозна, с нози, толкова сме критикували, нали? Обаче тя беше по-добра от онова, което ви се предлага сега. И за да може да се счупат децата и да се счупи образователна система и най-вече учебните програми, те пенсионират старите даскали, които бяха изключителни. Стари даскали умират така или иначе. И на тяхно място идва наистина омертата на лелите, чиновниците, НПО-тата, джендерите. В тая посока се върви. Може би не при тебе. Да. Говоря по принцип, нали? Говори за детски градини вече. В този смисъл, има още едно нещо. Ние с тебе трябва да реабилитираме, и аз завършвам, да, социалистическото училище. Независимо от ужасния фашистски привкус там на една идеология, която непрекъсто трябваше да се мота наоколо в училищния двор. Първо и сега има частична идеологизация. Разбира се. Особено в хуманитарните дисциплини. Особено. Да. Но при положение, че в момента просто се трие учебната програма, аз ги виждам, че 30? Те им намаляват задълженията, за да бъде какво? За да знаят само английски. Не, за да бъде административно. Училището, но това вече не е енгелекски проблем, а общо образователен се е превърнал в работа на учителя е администраторска. Но най-страшното, освен тринето на учените програми, е и развръщаването на децата. Това, което е най-ужасното и трябва да се каже, защото как е безстрашно. Развръщаване на децата, защото аз не знам. Децата се превръщат и са директно, в нашия случай на класическата, директно, и който го отрече това просто лицемерниче или не знае. Какво? Са въвличени в доносничене, в интриганстване, в ти би го нарекал комсомолстване. Да. Да, да. Би го, да. Да, е такова. Но между кое и кое? Къде доносничат децата? Вътре. Между си за себе си, да, за атмосферата. Да, атмосферата, защото говоряки за социалистическо училище, ми дойде тази идея, че... Ние не сме доносници. Да, бяхме... Аз нямам такъв спомен. Да, ама нали се говори, че соцът е пълен с доносници на всеки его още от ученическата скамейка. Не беше при децата това. Не. Е, сега е при децата. И това. Аз го казвам с единствената ми грижа към тия ученици вътре. Ти честно смяташе, че някой иска да го счупи образованието? Същото е като с... Или да го вземе на консигнация, или какво? Не разбирам. Какво искат да направят с образованието? Със сигурност да се заскоби и да се... Да се заскоби? Да се контролира.
Но това отново минава не през нечий план. Това не е сценарий, в който има режисьор. Как става? Кой иска да го направи това? Все пак? През компромиси, през тия компромиси. Знаеш ли тогава става учебна програма, който ми казах? Аз съм привърженик и вие ще ми кажете дали знаеш, съм прав. Аз съм прав или той? Според мен това е нечий план. И според мен не е план. Те учат само английски, бе. Те дори не влизат в другите. Аз ти кажа как те предаваха програмата. Предаваха програмата не защото някой ги е накарал, защото има план. А защото просто единия кръг лелки и млади господа не иска да се карат с другото ниво, средна администрация. Средна администрация в едното министерство, средна администрация в инспектората. И те поне се поддържат един друг и не си създават, дори не е проблем, не си създават работа. И така покрай това да не си създаваме проблеми, да не си създаваме работи, ние изпортваме програмата, изпортваме децата, а когато махаме накрая цели уроци, махаме цели предмети. Да. Да. Това го виждам. Така, и кажи какъв е планът в това? Ето, аз имам пряк има пример. План. Кой е в това? Няма, това не е. Опитам се да го кажа на всички 16 годишни, на всички 18 годишни. Има план да ви направят прости роби и носачи на пица и миячи. На тях не им трябва конкуренция в Харвард, в Кембридж, не им трябва конкуренция и в московските университети. Вас ви готвят да бъдете носачи на тежко, хамали. И затова аз може да съм най-десният човек и да мраза комунизма, но ще се връщам хиляди пъти и ще казвам, училището, в което ние учихме, създаваше личности, независимо от пресата фашистката тогава, създаваше личности и караше хората да могат да мислят. Учителни глупости, които продавах, ни караха да могат да мислим. А сега вас просто не ви карат нищо. Може би това е големия заговор. Децата не ги карат нищо и те растат като хора, които смятат, че от тук идва всичко, че тока идва от копчето от чешмата, и в Kaufland са кремишите. И знаят. И това е достатъчно деца да ви кажа и родители, това е достатъчно само на робите. Само на робите е достатъчно това, защото ако искате повече нещо от кремиш, тогава ще се превръщате в нероб, дори бунтар. А има още по-лошо от това само да стоиш и да чакаш. Те е нашите специално, освен че това довежда до практически до разрушаване на програмата. Разбира се, това е с голяма инжекция, самомнение и тая стара слава, че те въпреки, че не са... Не говори вече само за НГДК. Не говори за НГДК. Във всички училища. То се извиняват на извинени отсъствия. Те не влизат в час, бе. Не знам ли си знаете какво ви правят детето. А за частите училища да не говорим. И аз съм бесен, защото аз го виждам това. Аз го виждам по децата. Има двама-трима, които в класа са решили да правят нещо и това го правят майките им, между другото. Майките ги образуват, частни учители там и друго нещо побутват. Има, разбира се, амбициозни деца и цялата останала маса се готви да носи пици. Те нямат план какво ще учат, те са вече 10-ти клас и нямат план какво ще учат. Нямат план какво ще кандидатстват. Говорим за немска, за руска, за английска, за френска. Защото е нихилизъм. Защото е нихилизъм. Да. Значи връщаме се на първата част на разговор. Не, защото е нихилизъм. Те знаят, че има какво да се яде и никога не знаят как се произвежда домат или картоф. Не знам, ние поне имахме. Ние знаеш, ходяме на бригади. Моркови. Закачки. Еми, аз ги вода. Калта, некви, аз ги вода си, лятото да купаят на археологически раскопки. Това е разликата. Чакай, не. И да мият керамика, и да превеждат. И в това ми обвиниха пък, че го правя за пари. Еми... Не, то е ясно, че на тебе си изляли всичките поми и такива чисто... То е ясно какво се е случило при тебе. Въпросът е, ти, ако си боец, сега ще се опиташ ли пък да променяш нещо? И затова ти как? За кой се бориме? Защото това, което се случва в училище, е американски проект. Обеден съм в това. И как това ще е американски проект? Абсолютно съм убеден. Как ще е американски? Защото... Това е наш тапанарски проект. Ние сме тапанарите. Не, Америка има нужда от тапанари. Империята има нужда от тапанари, има нужда от войници, готвачи, готвачи. Непрекъснато готвача е в телевизора. Има, виж, ще кажа диагноза. Това са истерици. Аз съм истерик в момента. Комплексари. И... Не. Диагнозата. Не са виновни американците, а е виновна посредствеността, суетата и властолюбието. Може да поспорим малко в коментарите. Американците може едно нещо, което американците се възползват от това. Едно нещо, което се случва, то не е тук при нас, не е просто разруха. Тя е командвана разруха. Не мисля така. Не мислиш така. Мисля, че се може само да нашата глупост да се възползва. Да. Ние сме царе в това. Има, може и да си прав. Царе сме. Аз не съм фен на теория на конспирацията. Може и да си прав. Се оказа, че американците са невинни, ние сами се разграждаме. Виж, американците са умни. Защо се разграждаме сами? Защо по времето на Соца не се разграждаха сами? Няма отговор. Няма отговор. Защо не се разграждат сами? Защо те поканих? Ти си умният млад човек, трябва да ми кажеш. Аз... Защо се разграждаме в момента аз сами? Аз не съм пенкилер да отговарям на всичко.
Има ти такива, не си, има, че трябва аз. Има такива, ама... Питаме, що се разграждаме. Не, дай да помислиме. Не, кажи, кажи, защо в соца не се разграждаш? Айде. Защото имаше тоталитарната еднолична идея. Някой беше измислил всестранна развитата личност, която е пълен ташак и глупост. Нали? И що, това е някакъв ренесансов рефлекс. Ренесансов човек и рефлекс, да. И това се превърна в политика, защото горе оня овчар от правец беше разбрал колко му е важно образованието. Не се нуждаеше той от нищо, той от това нямаше какво да се спечели и се опитваше да извади селенчетата от село и да ги вкара в училище. Той това и направи. Аз вярвам истински, че говорих си за България, това има риск да бъде ужасно вископарно. Но единственият смисъл в тази страна е образованието. Наистина. Това е. Ако има надежда, минава през образованието. Моят песимизъм е, че ако тази страна не може да спаси едно училище, като казвам да спаси, системата позволява едно училище да затъва в това, то тя май означава, че не експонирам моя личен казус като глобален. Но това означава, че ако страната не може да спаси, няма витални сили да спаси едно училище, което е единствено порода си, не искам да довършвам изречението. Ще кажа една голяма тайна от казармата, го разбрах. Когато едно нещо се счупи или някога счупи, или е оставено да се счупи. Оставено да се счупи тук. Да. Може би тук може да се разберем с тебе. От кого е оставено да се счупи? Е, от същата тая страна и общност. Оставено да се счупи от тия хора, които на време бяха машинисти, а сега работят само за свирката. Няма тук сексуален контекст. Ако едно време, защото беше локомотив, имаше и се движеше толкова локомотив, да, имаше свирка, сега всички работят само за свирката. Джендър програмите са тоталната свирка и тук вече вкарвам сексуален контекст, разбираш? Да. Защото това не върши работа никому. Никому. Ако някой се усеща гей, на 18 години да отиде да се регистрира като гей, да си смени имената и да се оправят. Но това вътре няма нужда въобще да се занимаваме с него. Няма нужда. Но те ни карат само с това. Ние се бориме и докато се бориме срещу джендарията, ние изпускаме голямата риба, наречена голямото образование, голямата картинка. Ти, като кажеш джендария, ще излезе, че насякъде ги има. А то, знаеш какъв проблем? Загубил се, сега ще прозвуча също може поетично, обаче усета за човек, бе, тия хора, дам ти пример пак през моята призма, но то е общо за други места, аз съм го наблюдавал. Остави програми, остави стратегии или политики. Повечето от тях, не всички, разбира се, нямат жал и отношение към децата, към учениците. Жал и отношение? Нямат. Той е екс Дуко, извади го от пещерата, например, да, човек. Да. Какъв жал в това отношение? Има деца и същества, които не искат да излязат от пещерата. Не, бе, тормозят ги. Тормозят ги? Тормозят какво ги тормозят? Дещи ученик да е тормозен от какво? Тормозят ги във връзка с тези работи тук. Джендарията ли, с това ли го? Не, във връзка с проблемите в гимназията, в класическата гора. А иначе, това е едната крайност. Те, които нещо говорят, ги гняват, ги натискат, а другите, да, просто ги оставят така. Може да завършиш сега, да завършиш без да знаеш почти нищо по древните езици. Това го каза толкова тихичко. Защото е срамно. Той дефинира. Защото е срамно. А ние може би не стигаме до същността и проблемите на образованието. Но резултата е ясно дефиниран и смятам, че и вие го виждате, скъпи зрители. Кажи го пак. Резултата като образование можеш да завършиш без да знаеш нищо. Почти. Почти. Защо? Защото се е превърнало, тук има една прекрасна реплика, забравих, не мога да цитирам точно, че сме излезли от реалността и сме влезли във властта на символа. Всичко е символно. Такова е. Ако осложняваш, какъв символ? Е, как символ? Всичко... Едно време е символ. Символ означава формалност. Тоест ти формално изпълняваш някакви условия, формално минаваш някакъв изпит, формално попълваш някакъв тест, формално си зачислен. Категорично това е диагнозата. Да? Това е жестокия проблем. Аз го виждам в къщата си. Това е... Просто го виждам. Въпреки че твърдат, че това е качествено оценяване, то не е качествено, то е количествено. То е събиране на някакъв брой точки, събиране на някакви хорариуми. Но това е вече... Искам тук обаче да уважим тези доскали, които се борят с това. Те, които пишат тройки, те, които пишат извинения, те, които искат някаква дисциплина. Те са повечето доскали. Аз отивам, моя беше малко дете, отивам и всички крещат, учителката не мога да ги надвика. Викам, каква учителка си ти? Слушай, повечето... Това са деца в трети клас. Ако ти не мога да ги надвикаш, изчезвай, отивай си. Повечето учители са това. Проблема на образованието не са учителите в по-голямата степен. Казвам, че има учители велики. А са те, сега, които създават, унищожават или преформатират учебни програми. Са тия чиновници, които са... Чиновниците, разбира се. А те, от кой не се само в НПО-та работят. НПО-та пълно е в министерство с НПО-та. Да, това е верно, но има и в регионалния инспекторат. Отделна страна имат директори.
Но даскала, обикновеният даскал, който обикновено е гнявен, обиждан, сега защо си почива вкъщи, що има ваканция, той няма ваканция. Той проверява контролни, подготвя съвестно уроци и аз не го казвам това, за да идеализирам ролята. Първо аз, нека си, защото може би съм я обитавал, а защото е реалност. Аз познавам ужасно много учители. Учителите не са тези, които носят отговорност за това положение. В по-голямата част, разбира се. А кой носи отговорност, братко? Тези, които задават учебните програми. Кои са те? Имена ми, дай ми директори, списък. Министерство, инспекторат. НПО-та. И НПО-та, които консултират. Да. Но не винаги. Защото в крайна сметка НПО-то мога да ти предложи, но ти мога да не подпишеш. Ах, не мога да не подпишеш. Можеш. Моля те. А това е мит. Някой ме накара. Пак ще кажа, ще те връщам. Винаги има едно такова оправдание. Някой ни накара. Юридическия отдел ни накара. Министерството ни накара. НПО-то ни накара. Никой не ви кара. Това е въпрос на личния компромис. Никой не ги кара. Един час говориме и аз постепенно влизаме в една... Тя не е антична, тя е прогресистка трагедия и това е, че децата ни не получават образованието, от което се нуждаят. Те първо са щадени, не знам дали трябва, може би трябва, не знам. Родителите убиха български учител, в голяма степен те го убиха, защото им се дадоха някакви права. Те го скупиха. Скупиха го. Скупяват го, да. И заедно с това се появи онова прогресистко влияние от чиновниците, които са под чапката винаги на това прогресистки е сили. Това е самият ад. Да. Това е самият и, да. И не е малка част. Не. Да, това да, не да. Е малка част. Чиновничеството в... Значи, оправданието, чуй самото оправдание, една образователна програма, утвърдена в практиката 40 години, произвела е хора, като да кажем твоя приятел Нойзи. И мой. Но... Да произвела хора и като тебе. Е, това са, как мога го казваш. Е. Така. И това се премахва, опа, с един попти, защо? Защото някакви юристи, някакви чиновници всъщност казали, ама чакай бе, нова наредба има. Ма как е възможно бе? Това е най-тънката работа, е образованието. Основният въпрос е това разговор остава, дали това е случайно или е нарочно. Аз почвам да клоня към нарочно. Аз не мисля, че е нарочно. Не бе, искам да го реша, да напиша те в коментарите, да какво кажат. Виждате окей, вие. Да. Защото аз съм поканил тук един обикновен български учител. Ако той беше роден по времето на турското робство, Радослав Илиев щеше да е Бойчо Огнянов, щеше да се опитва да прави читалища, комитети и там да купува накрая оръжие и да го обесят накрая, както си трябва при един учител. И мен ме обвиниха, между другото, че като си тръгваш, аз питах, дори искате ли си тръгваш, защото очевидно тук не мога вече. И така, че то да дигаш пролетарските маси ли? Така че ме обвиниха в пролетарски. Винаги има опасност от това, да. Априлски въстания, пролетарски маси и така. Затова поканих този обикновен учител, за да може да разберете отвътре, да не би било скучно на места. Аз малко загубих връзката, защото не забравяйте, че той самия, вместо да бъде поощрен, поощряван с няколко жълтици там от настоятелството, както едно време, той през цялото време е бил бит. А едно време настоятелството, приемете, че настоятелството е еквивалент на министерството, е написало следното изречение за Габърското училище. Ако дойде родител и се скара на учителя, че е наказал сина му или дъщеря му там, дъщери, не знам дали имало по това време, то същия да бъде глобен родител. Да. Защото даскала е повече от доктора, да ви кажа, в даден момент от живота. Попа, даскала и кмета, но... Даскала е повече от доктора и трябваше да се доверите на даскала и трябваше даскала да го издигнете в култ. В момента даскала са го направили чиновник. Това е простата диагноза. Дай направим нещо наистина, което според мен е важно да се чуе. Един апел към... Трябва да се пазят учителите. Наистина да се пазят учителите. Да пазим учителите. Да пазим, защото има... Знам, че има един такъв тая модерна българска думичка тренд да се критикуват, да се плюят неграмотни. Но първо има ужасен глас за учители. Много глад малко учители, хора. Много малко хора стават учители. И малкото, които стават, разбира се, не всички сред тях са, както се казва, така? Усвет. Да. Но сред тях, голяма част от тях са такива, които са пасионарни хора. Хора, които обичат. Страстни, страстни, пасионарни хора, които обичат това, което правят. Егедек, пасионарни. Абе, айде, стига. Обичат материята си. Да. Имат отношение. Мен и те трябва да бъдат пазени, защото те напускат по две причини. Или, разбира се, скопяването от родителите. Ти що? Тройка, четворка. Да. А ако не ти го кажа родителя, ти го каза там вече някой отгоре. Или второто, разбира се, то е по-редкия случай. Е, като бъдат видяли нещо като заплаха като мен, въпреки че аз, Боже мой, за кого съм заплаха, не знам. Аз наистина просто обичах преподаването, искам да преподавам, но очевидно няма как да стане това. Да, за което съжалявам. И аз също. Аз ще направя всичко възможно ти да се върнеш да работиш в училище. Това е бъдещия министър на образованието. А, не. Ние ще не, го правим. Не, не, не. Не ми викай не. Не ми викай не. Сега ще ми се дадеш проблеми. Аз не искам това. Не искам да бъда директор на училище, не искам да бъда министър, искам да работя.
Искаш мъждаска? Искам, да. Това е по-лесното. Също това е по-трудното. А ние него министър мога да го издигнем. Не, искам. Ама за даскал, как, не, ще, да, го, не искам. Как ще го направим, не знаем. Искам да работя, бе, обичам това. Аз ще кажа, че се прекланям пред моите учители. Прекланям се пред работата в тази изчително корозионна среда на сегашните учители. И искам да им кажа нещо. Бунта в образованието е абсолютно наложителен и той трябва да дойде от вас, драги учители. Аз отивам в училището и виждам как учителите се притесняват да не би аз да съм недоволен от оценката на моя синковец. Не, аз се опитах да им кажа нещо друго. Пиши му двойка, пиши му тройка, стресни го, пиши му неизвинено, дръж го под. Не може, защото те ги изпускат. Изпускаме ги. Да. Ние произвеждаме неможачи. Хора, които не знаят какво да правят с животчето си. Не фел ли? За деца не бива да се казва. Но след 10 години ние ще берем едни много лоши плодове. Освен това, не забравяйте, говоря за децата, които последните 5 години бяха дистанционно, бяха лашкани напред, бяха лашкани назад. Това ще ви лекува. Това ще ви строи мостовете и ще ви плаща пенсиите. Представете си какво се случва с тия деца, колко са учили последните 2 години. Те така и свикнаха. А те искат, те скрито искат да бъдат... Представете си, детето пък може да го рисуваме като филм на Алан Паркър. Какви анимационни чудовища го преседват. Разбираш, то не са джендъри, тиктокъри, други всекакви кретени. Това е другото, което според мен трябва да бъде абсолютно забранено в училище. Телефона. Да, и виж, има един мит също друг такъв много хубав. Непрекъснато не се говори за дигитализация. Да. Нали, електронно правителство, дигитализация на парите и дигитализация в образованието. Разбира се, технологии. Трябва но, да има. Но трябва да има дигитална диета. Училището трябва да бъде с едкия забранени неща. Записвайте си. Аз ще гласувам за този човек, ако той иска да стане учител. Учител. Защо, бе? Учител, министър и директор, какво говориш? Трябва ни програма нова. Забелязваш ли? Програма на какво? Трябва ни визионерство в този сложен момент. Аз не съм той, който мога да дам тази програма. Ще намериш хора, ще съберете. Некой друг ще ти да направи 28 програма. 28 мена, кой се надяваш? Ти ми плаш, ти ще ми плаш пенсията. Поеми тази отговорност. Ти знам дали ще мога да се пенсионираш. С тия нерви. не, въобще дали ще има нещо останало за пенсия, но за мен със сигурност няма да има. Ето така, искам да кажа, обичам некой да е умен, некой да е млад и да дойде тук и да се говори с него. Искам да видите в образа на този български учител Радослав неговата лична трагедия и неговата лична мечта за всеобщ успех. Мисля, че това успяхме да го извадиме и се надявам този разговор да ви хареса. Помнете името Радослав Илиев. Благодаря ти. Благодаря ти аз.